Ще ми стане лайк. Колко лайка ти става? Да. Клип. Момче, нали знаеш, че е забранено в някои страни да правиш такива клипове? Но не и тук. Бил майката. Снимай къде е хотел? Снимам го. Снимай къде? Там е хотел. Улика Фялс. Това е цяло Велинград, можеш отгоре да го погледнеш. Надуваш и Вешир. Я, няма никой на нашата тераса. Няма, те уния са нуди бар. Долу. Да слушай бара. Обаче виждам простора. Искаш ли си шарка? Шарка не теш ли? Ела, тук има едно... Екскурзовода? Тук има красавище анималец, прескочи го. Малко е стръмно надолу, ама пък и забавно. Полицейски хора, ако се разкарвате като нас глупаците, с обикновени маратонки и така тръгнали и стоя носи за центъра и се качват горе по планината. Можеше има сняг, като с нощи на Банско. Може да е като на Банско. Това ние не сме на Банско. Опа! За зрителите няма ли да се овъргалят? Надолу. Значи нямам прах да си нося. Иначе няма проблем. Този път няма да е. Другия месец малко повече. Вижте, вече сме рано и мога да си ходя. Къде ще ходим? Да. За мечки в гората. За мечки. Я. Това е дупка. Виж. Има ли вода? Това е казанката за ракията, бе. На 1000 метра над морска височина ВИК-то работи. Ще пофалиш, мама. Ще пофаля, мама. Така, стъпваме бавничко. Само леко да няма тук чупени крака, носове, гръбнаци. Трябваше да вземем добри. Няма бели плочки. Няма бели почки. Оле, майко.